Хан Крум е исторически роман, който ни пренася в епохата на славяно-българската държава и разказва за живота и делата на един от най-значимите български владетели – Хан Крум. Книгата обхваща както военните походи и сражения, така и мирните строежи и политическото укрепване на държавата. Авторът Димитър Мантов успява да създаде жив и детайлен портрет на Хана, като подчертава неговите решителност, мъдрост и стратегическо мислене. Той използва богати исторически източници, за да изгради автентична и увлекателна картина на времето. Не само описва събит но и се фокусира върху личността на Хан Крум, представяйки го като харизматичен и дълновиден лидер. Романът подчертава въжността на силната и стабилна държава, както и ролята на лидера в нейното изграждане и утвърждаване. Акцентира върху културните и социални аспекти на периода, като показва как Хан Крум успява да обедини различни племена и народи под едно управление. Това прави книгата не само исторически, но и социално значима, като подчертава въжността на единството и сътрудничеството. Хан Крум е вдъхновяващ и поучителен роман, който предлага дълбок поглед върху една ключова фигура в българската история и нейното време, подходяща както за любителите на историята, така и за тези, които търсят вдъхновение и мъдрост от миналото.